В предишното видео видяхте как разгледано Bosch 14.4 волта беше с клетка 25R. Нали? Както се вижда, са почти нови. Но вижте, изненада. Който разбира, ще ме разбере. Волтажа е окей, нали? Има го ток. Съпротивлението 140 милиома. Аз работя с 14 милиона. Не знам. И другото, което е, заварките, няма какво да коментираме. И пак, нали, стопено. И така. Да не ме забравите в TikTok, затова малко качвам.